Хайде всички с мен! Да, супер! Усещате ли ритъма? Това е за вас! Хайде, рок! Още един! Това е то! Хей, гората гърми от звук! Рок-н-ролът е жив, усещате ли го? Рок в гората напред! Свято проекто силно ръги! Гората вика, чуйте ли? С гитара влави ръста, светал рок-н-рол завинаги напред! Харесвате ли рока? Тогава танцувайте с мен! Още по-силно! Ей, силата верса! Басове сема вечи! Готово! Удряваме в ритъма! Това е силата! Рок-н-рол напред! Още по-силно! Да! Рок за вие!